Абе, приятели, тук ли сте, бе? Какво е това, бе, брат? Някаква изоставена игра. Какво става, бе? Къде сме, бе? Какво място? Край! Вече тотално няма кой да ни помогне. Поне с 3 живота. 3 живота? Ома га вервам 3 живота! И свръхсила, бате, ес! Свръхсила, ние сме с по един браво. Виж такъв горски хипопотам, бе, бате! Какво става, бе? Чакай малко, бе! Не, стой, бе! Не, чакай, бе! И вече са два. Помогнете! Това беше скандално! Играта започна. Искаш да ми кажеш, че играта още не е почнала? Явно е трябва от него да го изчакаме първо да дойде. Явно е трябвало да сме всички, за да стартира. Човек, значи ми каза, че умряхме на туториала? Мисията е отключена. Открийте всички лава бер стикери.